Започваме. Сега давам думата на нашето хваление, което отново ще прослави нашия Господ и Спасител и приканвам всички да станем на крака и да се включиме. Там, където Божи дух е, там е свобода. Там, където Божи дух е, живот. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Там, където Божи дух е, там е свобода. Там, където Божи дух е, живот. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Освободен да съм, освободен да съм, своята кръв за мен Той проля. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Освободен да съм, освободен да съм, своята кръв за мен Той проля. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Там, където Божи дух е, там е свобода. Там, където Божи дух е, живот. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Освободен да съм, освободен да съм, своята кръв за мен Той проля. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Освободен да съм, освободен да съм, своята кръв за мен Ти проля. Аз живея чрез силата на Духа Свят. Там, където Божи дух е, свобода. Сега ще дам думата на пастор Славчо Йорданов, който също иска да ви приветства и нещо да сподели. Можете да седнете. Мисля, че имаме чудесно време в присъствието на нашия Господ Исус Христос. Колко от вас вярват, че Святия Дух е тук на това място? И Той е тук, защото Той ни го изпрати. Още преди 2000 години Той каза, ще го изпрата. Той, когато дойде във вас,
да ви научи на всичко в живота. Алелуя! Радваме ли се, че имаме един велик учител, който няма да пропусне нито едно нещо, което да не ни научи. Ето това е Святия Дух. Понекога и аз съм бил нетърпелив. И съм си казвал: Господи, защо закъсняваш? Защо това? Защо онова? Задавал съм му въпроси. Можете и вие да задавате въпроси, не е грешно. Обаче в края на краищата разбираме, че Той винаги е там, на своето място, и че върши работата си перфектно. Амин. Амин. Той върши работата си перфектно. Не според нашите очаквания. Много по-добре от тях дори. Халелуя. Сега Той е тук на това място. Той чува и следи всяка една дума, която се проповядва тук за Той албум. Той следи с трепет вашето внимание, понеже в момента Той извършва функцията си, Той ни учи на всичко в живота. Велик учител. Така че това е, тия моменти са прекрасни моменти, тия часове вечерни. Какво ще кажете, ако сте там некъде по улицата, по-добре ли е? Аз не мисля, че е по-добре. Е тук. Тук на това място, където е Той. Понеже имаме сигурност с Него. Понеже стоиме в Неговото реално присъствие. Реално присъствие. 100% може да си сигурен, че Той е тук. И че Той е тук. Знаете ли за кого? Причината сме ние. Амин. Вие всичките и аз. И още много други, които някога са казали: елай в моя живот. Царувай, разширявай царството си. И Той е дойдел и започва промяната. Промяна. Промяна такава, каквато Той самия иска. Промяна такава, каквато самия Исус вършеше, когато беше на тази земя и ходеше по същия начин, както ние ходиме на нея. Хранеше със същата храна, когато ние се храниме, пиеше същата вода. Бог беше слезал от небето при 2000 години. И това, което е уникално за Него, че винаги го следваха множества. Аз искам малко да ви наведа вниманието на една случка с един човек, който беше нисък на ръст. Вие знаете вече за кого искам да говоря. Нали? Short one, както казват англичаните. Short. Е такъв. Не на моя ръст със сигурност. По-надолу, понеже ние знаем случката. Той, понеже беше нисък и реши да отиде и да се покатери на дървото. Той се интересуваше от Исус. Очакваше да види нещо уникално от Него. Със сигурност очакваше Исус да го забележи, както ние очакваме. Ние затова сме тук. За да се срещнем с Него. Ние искаме среща с Него. И така и той е човек нищожен. На пръв поглед, с нисичък такъв, с малък ръст. Обаче, какво от това? Всеки се нуждае от среща с Исус. Единственият начин беше да чуе Словото, как излиза от неговите уста, да се покатери на това дърво там. Когато го направи, той беше доволен, понеже можеше да хване всяка една негова дума.
както виждате, това, което е специфично за нашия Господ Исус Христос, Той обръща внимание на всеки. Искам да ви кажа, че Той обръща внимание на всеки един от вас. Той знае, че вие не сте си останали в къщи тая вечер. Той знае вашето желание. Той лично ви е довел тук, на това място, понеже иска да промени живота ви, вашия и моя. Да стане такъв, какъвто е Неговия план за нашия живот. Неговия план. Колко от вас искат да се включат в Неговия план? Аз съм му казал лично, омръзна ми моите планове. Сега вече решавам 100%. Включвам се в Твоя план, Господи, понеже съм сигурен и убеден, че това е плана за мен. И по същия начин, както Захей, и аз очаквам да бъда забелязан от него. Амин. Мисля, че и вие сте в такова очакване. Понеже вижте какво стана с този човек. Нищожен, по принцип, малък на ръст, обаче забелязан. Халелуя! Исус се обърна към него и му каза: Захей, след скоро, понеже възнамерявам да посетя твоя дом тая вечер. Той човек толкова се зарадва. Толкова се зарадва. Той веднага направи всичко възможно да подсигури едно добро гостоприемство за Исус. Имаше много хора, учениците му, наседали с него там в неговия дом вече. И имаше и други такива. Първенците, по всяка вероятност. И когато започна разговора, той каза: Господи, вижте как го нарече. Не му каза при Исусе, а му каза: Господи. Аз съм убеден лично, поради Словото в Римляни 10 глава, 9 и 10 стих, ако наречеш Исус Господ и повярваш със сърцето си, че е вечно жив, възкръснал в третия ден, ще се спасиш. От момента, когато кажеш: Господи Исусе, какво става на практика? Светия Дух идва. Понеже ние му казваме: ела, Господи Исусе, в нашия живот, ела и в моя живот. И така по същия начин и Захей, той го нарече по този начин. Проверете Словото, ще видите, че е така: Господи. И той даде информация така набързо за неговата професия и му каза: въпреки всичко, давам половината от това, което имам. Половината от това, което имам. На сиромасите. Как ви се вижда? Мисля, че е трудна дума, дори за мен е много трудно. Имам 4 апартамента в България, да дам 2 сега на някои сиромаси. Трудно ще го направя. Много трудно. Обичам да съм честен. Вероятно този човек имаше повече. Казва се, че е бил богат. Ще кажеш: ама той може би по нечестен път си изкарвал парите, бил е там, не знам си какъв такс колектор. Обаче, без значение. Вие също не знаете аз как съм изкарал парите. Съм закупил тия 4 апартамента, обаче не мога да кажа тази дума, както Захей. Казвам ви, не мога да го правя.
Въпреки че ръста ми е по-голем, предполагам, от неговия. Виждате ли? Нищожният Захей, а пък този Славчо, който е с половин ръст над него или една трета, по-голем, обаче не може да направи това, което Захей направи. Това наистина е написано за пример в Словото на Бог. Понеже Бог търси такива хора. Търси хора, които са способни да дават. И ако не ги намира, знаете ли какво става? Той ги прави такива. Амин. Той ги прави такива. Понеже Светия Дух за това е дойдел в нашия живот. Йоан 14 глава 26 стих. Когато Той дойде, Той ще ви научи на всичко в живота. Думата е давам. Господи, давам половината от моя живот, от това, което имам. Изключителна щедрост. Изключителна щедрост. Когато чета този пасаж, просто се възхищавам. Половината от това, което имам. И веднага донесе там това, което има, събрано във вид на жълтици или на какво е, не знам. И започна. Ето го половината. Давам. Знаете ли защо го направи? Със сигурност, понеже безкрайно обикна този, за когото трябваше да се покачи на дървото и да слуша Словото от него. Обикна го безкрайно. Колко от вас бяха тук с нощи на това място? Спомняте ли си, че казахме, че любовта и даването имат връзка? Имат връзка. Когато обикнеш Господ и даваш за Него. Амин. Даваш за Него. Понекога съм давал и последната стотинка. Всичко каквото имам. За момента всичко каквото имам, давам. Обаче там имаше и други ученици, които Исус си избра лично. Тия 12 бяха там, те виждаха всичко това. Те присъстваха на всяка една случка. Те виждаха как този изцерява болни, отваря очи на слепи, мъртви възкръсява. Те не само, че бяха впечатлени, но бяха и изумени от нещата, които той върши. И това стана причина те пък само след броени години да дадат живота си. Халелуя! Живота си, понеже знаеха в кого вярват. Знаеха в кого бяха положили вярата и цялото си доверие. Те вече познаваха кръста, те знаеха за изкуплението на целия свят. Те разбираха, че Исус ги беше определил за първите мисионери. Знаеха какво правят и дадаха живота си. Собствения си живот. Би ли дал собствения си живот? Искам да ви попитам, на никой не може да го направи. Нека да бъдем честни. Аз не мога да го направя за никой. За семейството си, за който и да е, не мога да го направя. Живота ми е ценен. Обаче те го направиха и го направиха с радост.
Представете ли си? С радост, без да щадят живота си, се казва в самото на Бога. Дадаха най-скъпоценното си. Умираха от нож заклани, разпнати, отдрани живи. Даваха най-скъпоценното от себе си. Аз лично не мисля, че от този момент, когато Исус отиде на кръста и даде Той собствения си живот, виждате ли, сега път Той даде собствения си живот, за какво го направи? За да освободи вечен живот за всички нас, за всички поколения, за всички генерации. Знаете, че там стана размяната. И Той даде живота си. И аз мисля, че от този момент, преди 2000 години, Той вече не иска нито един човек да дава живота си, както първите ученици. Така че ние живеем в ерата и в епохата не да саможертваме себе си, но аз лично мисля, че това даване продължава. То продължава. И мисля, че става въпрос за Божието царство. Амин. Ние сме от хората, на които Бог толкова много разчита на нас. Да дадеме времето си, да отидеме при изгубените, да им благовестваме, да ходиме при болни, вместо си седиме на канапетата и да си превключваме каналите, нали? Да отидеме там при уния, които са нуждаещите. Хиляди по хиляди хора, загърнени в тая идея на даването, продължават и днеска. И искам да ви кажа, че има много щедри хора. Много щедри хора. Тук е на там. Сега в този свят. Аз ги наблюдавам по код чана. Когато започнат да събират от целия свят, понеже вече е окабелен целия свят, почти. Падат кредитните карти, хилядарки върчат. За кого? За този Исус. Чуйте ме хубаво. Всичко, което придобиеме тук на този свят, ще го оставим на следващите поколения. Те ще го оставят на следващите и на следващите и така нататък. Къде отива в края на краищата? Задава ли си този въпрос? Не е ли всичко от Него, чрез Него и отново пак за Него? Даваме за Него. Но искам да ви кажа нещо много. Нещо, което от всички го знаеме, но то е много специално. В края на краищата, преди да дойде последния дъх, преди да предадеш духът си, вие всички, и аз, и целият свят, хората по целия свят ще дадат душите си на Него. Амин. И слава на Бога, че на Него ще ги дадеме. Ние ще ги дадеме на Него, понеже Той ни обеща. Той сключи завет с нас, потвърден с кръвта си. И ни каза, никога в ада няма да отидете. Ще дойдете при мен, ще видите моето лице, ще се зарадвате и радостта ви ще бъде вечна. Амин. Амин е за Него. Продължаваме да даваме. Малко се развълнувах. Простете ми. Когато бехме миналата година с Персина в България, познавам едно семейство, което майката останала вдовица, а те са вярващи. Сина, ударен жестоко от врага, с диагноза за шизофрения. Същевременно, сега пък, като отидах миналата година, гледам, че и Паркинсона дойдял. Го натваря още повече.
И си казвам: о Боже мой! Разбира се, че не веднъж гонихме нечистите духове, но специално при шизофренията е много. Тук не става въпрос за един и за два, пастора знае, и за 10 няма, става въпрос за легион. Спомняте ли си за този, който беше там в гробищата? Исус му пита: колко сте? Легион сме. Така че в Стария Завет има едно такова слово, при такива случаи, нали, Бог е в контрол на нещата. Не мога да кажа, че не може свръхестествено, автоматично да го направи, да го освободи, обаче има едно слово такова. Малко по малко ще изгонвам враговете ви, да не би да се обърнат полските зверове и да ви унищожат. Има някаква причина за това. Но ние продължаваме да посещаваме това семейство, дори ги насърчаваме те да гонят също, нали, тия нечисти духове, защото те са повярвали, властта е дадена да повярвали и няма какво да ме чакат мен, няма какво да чакат някой друг. Гонете, думата е изгонване. Не е дори и молитва, не е пост, не, изгонване. Така че ние ги насърчаваме, но това, което беше трагичното, че майката каза, понеже и тя е на социална пенсия, а и сина й по болест, знаете в България какви са пенсиите, и тя ни каза: Славчо, нямаме с какво да се огрееме тази зима. Миналата година беше. И казваме: как ще я карате тогава, като няма с какво да се огрееме? Те живеят близко до гората всъщност, обаче гостите не дават да пипаш от дърветата, вече е много строго. Правят актове с 1000 левове. И вика: не смееме да отрежем нито едно дърво. Намерихме една върба, която беше почти изсъхнала. И доста усилия положихме, докато я придърпаме. Да я придърпаме до нас. И си казвах, само като го чух това нещо, си казах: о Боже мой! Върбово греене! Дали ще ги стопли тия хора? Знаете върбата как? Някои от вас, ако са живяли на село, търсиме бук и дъб, нали? Но не върба. Върба е абсурд. Върбата само пуши и почти никаква топлина не дава. И те ще се огреят, става върба. И ние отидахме с персина, свързахме се с един човек, който кара въглища. Дадахме му адреса, чихме се дори и в камиона, стовари 2 тона въглища там, в това село. И той каза: няма проблем. Колко струват? И толкова. 500 лева. С превоза. Отидехме, човека дигнали га и си пада. След 2 дена само, това беше това време некъде, ноември, декември, такъв снег зафуча, понеже жената ми се обажда след 2-3 дена и каза: Славчо, ако не беше докарал въглищата, сега е невъзможно да се влезне в двора, а той връща над заден шофьора и то тесно такова, па и кал. Нали, когато е сухо може, но разкаляли, завалили дъжд, край, няма влизане. Вика: Бог да те благослови. Само 2 дена, ако беше закъснел, нямаше да може да получим въглищата. Как така всичко стана на време? Алелуя! Искам да ви кажа, че такива моменти ми дават сила. Те ми дават стил, те умножават вярата ми. Те изпълват човека с доверие към Бог, че никога няма да го остави. И тая година сме решили с Персина: ела, каза малко. Ще отидем ли там? Пак ли ще им дадем на хората?
Ще дадем. Мерси. Благодаря ти. Ще подкараме отново това тома. Как ще дадем 500 лева? И тия пари са от нашия акаунт. Не са дори и от църквата. Искам да ви кажа, кой ме принуди да давам? Кой ми каза, откарай бато на пътища? Любовта към Бог, понеже е свързана с даването. Няма да ви отнемам повече време. Мисля, че това е достатъчно. Аз знам, че вие всички давате. Но помнете ми, Бог ви прави със всеки изминат ден по-добри и по-добри даващи. Good givers, казано на английски. Колко джина събрахме миналата вчера? 480 паунда. Искаме да ви благодариме безкрайно за тия средства. Да, ще ги разделиме за гостите, дори не оставяме нищо за църквата, понеже даваме. Вие давате и ги давате, понеже имате любовта на Бога, така ли е? Понеже когато даваме, ние казваме на някой си, отива и ние го изпращаме и върши същите неща, които върши тук при нас. Иди във Франция, иди в Австрия, иди в Германия, иди в Португалия, иди в Испания, иди навсекъде, иди по градовете. Понеже има такива хора, които са предадени. Предадени изцяло да служат на Бога. Говоря ви за семейството, пасторското семейство, говоря ви и за Людмила. Спомняте ли си, че Павел казва, той, Святия Дух, действа силно в моя живот. Силно. Искате ли отново тая вечер да събереме дарение и да ги изпратиме? Аз лично вярвам, че Божиите пътища са безкрайни и неузнаваеми. Аз не знам как Бог ще ви благослови, но зная, че ще бъдете благословени. Повече, отколкото вие може да си предположите. Повярвайте ми, идва времето, може би едно телефонно обаждане само и нещата се променят. И това е понеже Бог знае, той чувства любовта, която имаш към него. Тук ли е Иво? Иво, къде отиде? Как иска да го изкара малко тук при мен. Знаете ли какво каза този човек преди да повярва? Само от една година. Дойде в моята къща и ние му благовестихме. И той каза, да, Славчо, ма вие там сигурно както навсекъде събирате пари. Това е което Иво каза. Викам, Иво, знаеш ли, че бях в Америка, в Хюстън, в църквата на Джоел Олстин. И като влезнах вътре, ахнах. Кой мислиш, че е направил тая църква? Стадион. 50-60 хиляди или 70 хиляди хора. И когато отидахме там, става трафик още от 10 на 15 км преди църквата. И хората отиват, за да има среща с Бог. И дават. Иво, кой мислиш, че е направил тая църква, бе? Да не мислиш, че е пастор. Е мултимилионер и той е направил това чудо. Разбира се, че църквата го направила. Това му беше достатъчно. Искам да ви кажа и за той Иво. Нали го знаете за кой става въпрос? Ето го стоеше преди малко, на първия ред, до мен. Той е най-добрият, един от най-добрите, нали така че? Да. Даже искам да кажа, че тази година, като върнаха такси 2000 паунда, той ги
той ги даде в една черна църква и каза, Бог ми каза да ги дам, и той си даде целите такси, 2000 и няколко паунда. Обаче Бог благослави и излива. Не знам и аз къде отиде. Той е тук някъде и може лично свидетелство да даде, но... Моля? Това е Ивчо, който не пропуска десятък и таксите. Колко хора ще си дадат целите такси? Колко хора? А той ги даде и каза, Джина, не мога да дочакам да ги получа, за да ги дам, защото Бог ми каза в коя църква да ги дам, и вика, не мога да дочакам да дойда, за да ги дам. Просто чакам с нетърпение. Благодаря ти, Джина. Виждате ли какво прави кой? Светия Дух. Ето, той е това, който върши нещата. Само преди една година той беше противник на това, което сега върши в изобилие, с радо сърце. Как така става, бе? Как така става? Много интересно. Ами Иван, нали го виждате, където ни оправя нещата? Той е човек, също дойде в нашата къща и той нямаше хабер от вяра. Какъв си бе, Иван? Християнин съм. Какъв християнин си, бе? Католик. Католик. И така с гордост го казва. А викам, ти да не би да се гордееш, че си католик. По-късно разбрах, че от неговия град там всичките били католици повечето. Голям процент на католиците. И ме викам, добре, ти си католик, обаче Бог не е католик. Каква ти е привилегията, че си католик? Бог не е и евангелист, не е и православен, не е баптист. Той е човек. Само след няколко месеца, не знам дали имаше и месец или два, покани Господ Исус Христос да дойде в неговия живот. И той така дойде, чрез Святия си Дух, че го изпълни го. Като казвам изпълни го, може би е до тук. Нямаме къде повече. Искам да ви кажа, заговорете се с него за Бог сега. Той се радва най-много от всички. Той плаче най-много от всички, когато слуша Словото на Бог. Мъж да плаче, понеже Светият Дух действа силно. И той също е един от най-добрите гивари. Амин. Това е, което върши нашия Господ. Аз мисля, че тази вечер отново ще се бръкнем по-дълбоко или по-плитко, без значение. Не ви предизвиквам за това. Това, което Святия Дух ви говори, това дайте. Амин. Джина, би ли ни послужила отново? Нека да ги изпратим тия хора. Те са посветени вярващи. Знаете ли кои са посветените вярващи? Посветените вярващи са... Некой има ли отговор за това? Кой е посветен вярващ? Гонен от Святия Дух. Добре. Всички имаме Святия Дух. Ма всички ли сме посветени? Ето го този човек. Не иска да работи. Ние си работиме. Но това не е най-важното. Нали? Това не значи, че той е посветен, а ние не сме. Аз също мисля, че съм посветен, въпреки че работя. Посветени са тия, които... Може ли за внимание? Пускайте обаче и внимавайте за това. Понеже Бог иска да ни направи такива всички. Идва момент, когато казваш: Господи, аз лично вярвам, че дойде и при мен този момент. Стига съм живял за мен. Сега от тук натам искам да живея за другите. Да живея за другите. Как го намирате това нещо? Това посвещение ли, брат? Сега да живея вече за другите.
не за себе си. Алелуя. За такива става въпрос. Понеже този момент ще дойде рано или късно при всеки. Дори и за Дидо. Дидо, който е един от най-младите тук. Вижте го това момче. Вишист. Заедно учиха с моя син. Двамата вишисти. Той продължи дори. Обаче ще дойде и този момент. Може би е дошъл, не знам. Аз не знам това. Но ако не е, ще стане. Един ден ще стане. Един ден идва този момент, когато казваш: стига толкова. Сега искам да живея за другите. Отче, благодаря ти сега за това, което дадахме. Господи, погледни на ръцете и благослови тия ръце, Господи. Ти знаеш как. Ти си той, който благославяш. Ти си той, който изцеряваш. Ти си той, който освобождаваш. Ти си той, който протяга ръката си и ни дарява със щедростите си. Амин. Ти си той, в чиято ръка е бъдещето ни. Затова ти отдаваме слава и почет. И те молиме тия средства да се употребят разумно за Твоето дело, Господи. Амин. И само едно още нещо искам да ви кажа, че моята книжка, вчера казах много повече за нея, днес само ще спомена, защото времето ни много напредна. Това е детската християнска книжка. Все още е тук. Няколко човека ме попитаха още вчера дали ще има и днес книжки. Това е книжката. Картинките са нарисувани от Мария Петрова. Това са едни разкошни картинки с едни разкошни християнски приказки за дечица. Все още са тук. Ако някой иска, ето това е кутията, по 10 паунда е книжката. Ако някой иска, елате след това, като започнем да приключваме. Разгледайте ги, ако искате, оставете 10 паунда и си вземете една. Сега давам думата на пастор Пламен Петров, за да ни зарадва с най-интересната тема за скинята. Той ни обещава ще отпреди това и след това ще имаме молитва и така. Слава на Бога, брати и сестри. И всичко това просто, как да ви кажа, вече не знам колко пъти идваме тук в Лондон, обаче за всеки път чувствам как взаимоотношенията се задълбочават и за всеки път чувствам като че ли все повече и повече Святия Дух навлиза в взаимоотношенията ни и стават все по-хубави неща. Благодаря на Бога за всеки един от вас. Бог да ви благослови изобилно. Да помисли Господ за вас, за вашите семейства тук и също за вашите семейства в България. Да, защото, както стана въпроси днес или вчера, може би, стана въпрос за това, че... Да, днес стана въпрос за това, че Господ се грижи за чужденеца. 146 псалм. Господ се грижи за чужденеца, сирачето, вдовицата, но и чужденеца. Разбира се, ние всички сме чужденци в този свят, обаче българите може би са най-големите чужденци в целия свят. Защото колкото има в България, толкова почти извън България. Аз като гледам, май отива към 50% от населението извън страната. И сега, от 1 януари, като се отворят границите тук в Англия, не знам какво ще стане. И други държави ще се отворят. Белгия, Австрия ще се отвори. Не знам какво ще стане. Ще остане и Франция ли се отвори? Така, Боже, ние Ти благодарим в името на Исус. И аз те моля всяко семе, което е посявано, Господи,
да дава наистина огромен плод според Твоето Слово, плод за Твоето дело, плод за Твоето царство, но аз те моля, Господи, и плод за семействата на братята и сестрите. В името на Исус. Амин. Ще започна сега. Ние имаме, сега е значи 6:30, ние сме до 8, значи ще си оставим време все пак да поприключиме тук и освен това да има един път за дълго време. Така че, но понеже няма да имаме време да се вземем с този въпрос, може би друг път ще говорим по въпроса за скинията и за Божието присъствие, връзка между скинията и Божието присъствие, който е един прекрасен и много дълбок материал, даже мисля, че може би ще трябва и видеоматериал да направим по този въпрос, защото да бъде по-нагледно да се види. Не съм го направил още видеоматериала и затова може би няма да мина към това, но ще ви споделя други неща. Както казах, тук е някаква активност се развива. Зад гърба ми. Дени се развива зад гърба ми. Казахме, домът ми ще се нарече дом на молитва. Исус казва, домът ми ще се нарече дом на молитва. И аз искам да направим едно разграничение, да го видим това нещо. То важи в естествения свят, важи и в духовния свят. Не толкова е важно самата работа, не е толкова е важна самата работа, колкото квалификацията, която имаш. Чуйте сега внимателно това. Има хора, които от малки работят и изкарват някакви пари, примерно, не да знам колко, на час или на ден, зависи къде работят, но цял ден работят почти една и съща работа, почти на едно и също ниво, и изкарват почти една и съща заплата. И обикновено се си търсят работа. Говоря в естествено, сега искам да видите в духовно също. Има други хора обаче, които инвестират време, усилия, средства в това да се обучат, да повишат квалификацията си. Не толкова да работят в момента, колкото да работят върху себе си. Обърнете внимание на думата да работиш върху себе си. Не толкова да работиш работата си, колкото да работиш върху себе си. И тези хора, които работят върху себе си, било то с образование, с квалификация или нещо друго, когато започнат работа, заплатата им е по-висока. И с растежа на квалификацията, заплатата им става по-висока. И ако започнат успешен бизнес, заплатата им става по-висока. И ако са успешни инвеститори, заплатата им, т.е. печалбата им, става по-висока. В един момент се получава много голяма разлика. А тези хора може и да не работят толкова много като количество, обаче работят много като качество. Например, става въпрос за един професор, дошъл някой си казал, господин професор, трябва ми да направите какъв си материал, нали? Може ли да ми го дадете, нали, да го направите? Добре, ще го направя. И на другия ден материалът бил готов. И професора връчва материала на човек и човекът казва, добре, колко време ви беше необходимо, за да напишете този материал, за да ви заплатя? И той каза 50 години. Ами чакайте, аз вчера ви го дадох, вие днеска ми го връщате и ми казвате 50 години. Той каза, виж, айде да не са 50-30 години, примерно, че аз се обърках, може би, годините. Но той може и да е бил възрастен, нали? Професорите лесно не се пенсионират, защото постоянно ги търсят.
Добре, айде 30 години. 30 години. Добре, вчера ми го дадо, днеска ми... Той казва, виж, на мен ми отне 15 минути. Обаче, за да мога ти го напиша това за 15 минути, аз съм вложил 30 години. Хората това го забравят. Нека да обърнем това нещо, това в духовно отношение. Вижте, това е много важно. Ако размишляваш върху това и Господ ти го открие, може да ти се промени живота, християнски живот. И не само християнските живот. Моята майка, тя е професор, стана на 70 години. Каза, Плами, не мога да се отърва от работа. Не знам ви какви са тия кризи. Какво е това нещо? Аз вика, не мога да се отърва от работа. Моля ги просто да ме оставите, тя иска да избяга, иска да отиде в Испания. Не ще да работи жената. На 70 години. Защо това е така? Защото това, което може да отиде и да го каже там, просто няма кой да го каже. Няма кой да ги научи на тези неща. Има неща, които просто няма кой да ги научи на тези неща. Те имат нужда от някой, който разбира от тази материя. И за това са готови да плащат. Дори когато човека е на 70 години. А млади хора стоят без работа. И търсят работата. И това е проблема. И аз им казвам, не търси работа. Като нямаш работа в момента, хвани се да увеличиш квалификацията си. Дори да се вика и на хляб и сол да живееш в момента. Работи върху себе си. Защото хората търсят да им се свърши работа. Вижте, света, само да погледнем това. Светът е пълен с проблеми. Светът е пълен с проблеми. Знаете ли какво означава света да е пълен с проблеми? Това означава, че светът е пълен с възможности за реализация. Всеки проблем е възможност за теб и за мен. Защото всеки проблем е нужда. И ако се намери кой да запълни тая нужда, следователно ще получи съответното възнаграждение. Било то духовно, материално или друго. Но ако не си в състояние да снабдиш нуждата, ако не си в състояние да квалифицирана помощ да дадеш, няма да те търсят. Сега, нека да минем към духовната страна на нещата. Повечето хора, искам да го чуете това, защото вярвам, че много може да помогне. Не е въпрос аз да ви изнеса просто хубаво поучение, а по-важното е да ви помогна с нещо. И ако си отворите духовните уши, да хванете от това нещо, може да ви се промени живота. Не е въпросът в това, например, много хора, повечето хора се молят. Знаете ли как се молят хората? Господи, моля те, спаси майка ми. Господи, моля те, изцели баща ми. Господи, моля те, дай на детето ми да влезне еди къде си. Господи, моля те, имаме нужда от това. Това са молитвите. Това са молитви, които са от най-ниското ниво. Исус казва, искайте, търсете и хлопайте. Нали така казва? 3 неща. 3 нива на молитва. Искането е първото ниво. Това е нивото на 1 Петрово 5 глава 7 стих, където се казва и всяка ваша грижа на Него възложете, защото Той се грижи за вас. Това е най-ниското ниво на молитвата и това е най-масово използваната молитва. Повечето християни не отиват по-нагоре от тази молитва. Повечето от християните остават на ниво искайте. Отиват и си казват нуждите. И това е много добре, но това е необходимо, но недостатъчно условие. Обаче, както преди малко показах с батерията, ако човек стои на това ниво на молитвата, на това плитко ниво на молитвата, той не развива взаимоотношения с Бога. Защото това, което ти дава растеж в помазанието и растеж в силата, не е просто Господи, дай, а е Господи, аз те търся.
искам да те намеря. Господи, искам да вляза в Твоето присъствие. Господи, искам да те познавам. Господи, искам да познавам Твоята воля. Не само да познавам Твоята десница, но искам да познавам и Твоето сърце. Искам да познавам Твоите мисли. Търся лицето Ти, както Давид казва в Псалм 27 стих 4. Едно нещо съм поискал от Господа. Едно. И това ще търся. Да живея завинаги в дома Господен. За да го търся или да го диня в храма му и да гледам привлекателността на неговото лице. Това е, което Давид казва. Той какво казва? Едно нещо. Вижте го, това е Божий човек, Божий цар. Такъв цар да имахме. Боже, Господи. Представете ли си го един Давид? Толкова Давид да прави, между другото, много грешка, някои груби грешки даже. Обаче той беше човек по сърцето на Бога, защото първо, въпреки слабостите си, той обичаше Бога и търсеше наистина Бога. Политически лидер, пророк, цар, нали? Обаче търси Бога. Обича Бога и дори когато падаше, се връщаше при Бога и знаеше как да се покая. Сърцето чисто сътвори в мене, о Боже. И дух постоянен обновява вътре в мен. Да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене Святия си дух. 51-и псалм, мисля, че беше този. Ма погледнете какво става. Той след като се греши толкова грубо пред Бога, не каза, ох, колко горки аз, какви самообвинения имам, в депресия изпаднах. Не, той казва, Господи, не отнемай духа си от мене. Искам да живея в Твоето присъствие. И се върна при Бога. Върна се при този, който можеше да му помогне. Той търси Бога. Представете си го такъв човек. И въпреки това Господ му прощаваше беззаконията. И затова той казва в 103 псалм, блажен он е човек. Даже това не е 103 псалм. Блажен он е човек, на когото Господ няма да вмени беззаконие, чието грехове са простени и така нататък. Той знае това блаженство, защото той го е изпитал на себе си. Това не е взаимоотношение дай, Господи, дай. Не, че е лошо, аз ви казвам, но това е първото ниво. И докато църквата не се научи да влиза по-дълбоко в молитвата, ще стоиме на плитко ниво. Друго нещо. Исус казва, ако имаш вяра колкото си надолу зърно, ще преместиш планина. Той не набляга на количеството, а на качеството. Синаповото зърно има огън в себе си. То не е като песъчинката. Има потенциал, има сила в себе си. Ако ти имаш вяра, качествена вяра от Бога, чудеса ще вършиш, но въпрос е във вярата. Хората обаче не наблягат на това. Не наблягат на вярата, не наблягат на помазанието. Те казват, моли се, брат, моли се. Моли се. И те застават и се молят. И наистина, искайте, ще ви се даде. Обаче ще ви кажа едно нещо. Искайте, ще ви се даде, ама ако как искате? С вяра. Това, което ти дава отговора, е вярата. Обърни внимание на това. Молитвата променя човека. Молитвата променя сърцето на човека. Защото молитвата е общение с Бога. В молитвата Господ променя нашите сърца. В молитвата помазанието се излива върху тебе. В молитвата ти влизаш в присъствието на Бога. В молитвата Бог те изпълва с повече и повече вяра. Говоря за молитва върху Божието Слово. Не просто молитва, трябва да бъде в комбинация с Словото. В молитвата Господ те изпълва с вяра. И когато ти излизаш от молитвата, ти си вече различен човек. На друго ниво на вяра, на друго ниво на помазание. И тогава заставаш срещу планината и казваш, що си ти планино велика пред Зоровавел поле. Казваш на планината да се премести. Но ти идваш от позиция на власт, на сила, на помазание, на вяра. И тогава планината се мести. Ако взема за пример пак батерийката, например тази батерия има ли електричество в себе си? Има.
Не може да се отрече, че няма електричество, може даже да се премери нова батерия, пълна с електричество. Обаче с тази батерия не можеш да заредиш Лондон с електричество. Защото Лондон се нуждае от повече електричество от тази батерия. И после казват хората, добре де, аз нямам ли вяра, брат? Нямам ли сила? Защо не мога да заредя Лондон с електричество? Защото нивото на вярата и на помазанието е такова, че такива са резултатите. Например, за тази батерия, за да може да зареди за една секунда Лондон, за да може да зареди Лондон за една секунда с електричество, сигурно ще й трябва 200 години. 200 години, предполагам, може и повече. Така и с някои хора, които се молят за някоя нужда и се молят дълго, и се молят с години, и с години, и с години, и чакат отговора. Защо се бави, брат, отговор? Защото слабо електричество, слаба молитва. Ако ти работиш в духа и търсиш Господа и кажеш, Господи, смени тая батерия, искам да ми дадеш голям акумулатор, искам да ми дадеш една електроцентрала вместо тая батерия. Молиш се да станеш ти електроцентрала, да не бъдеш повече тая батерия, да бъдеш като електроцентрала. Съвсем друго ниво на помазание, съвсем друго ниво на вяра. Тогава от позиция на електроцентрала не ти трябва 200 години да заредиш града с една секунда. На теб може да ти трябва един ден. Молитва. Ти вече заставаш и планината се мести много по-бързо, много по-лесно. Не защото си вложил голямо количество молитва, а защото идваш с друго качество, по друг начин, друг човек, друго помазание, друга вяра. Това вярвам, че е много голям ключ. Така че вместо да работиш върху нуждите и да се молиш от сутрин до вечер върху нуждите, ако се молиш и търсиш Господа, търсете Господа и ще намерите какво? И Неговата сила. Търсете Господа и ще намерите и Неговата сила. Вече намеряйки Господа и Неговата сила, нещата започват да стават по-лесни. Защо, например, хора минават хиляди километри, за да отидат на служба на някой служител и там да получат чудото си? Помислете си това. Не е ли Господ навсякъде? Защо тогава трябва да се дигнат, да купат билети, да отидат от другата страна на света, за да отидат на служба на един служител, за да получат чудо? Защото този служител, или тия служители, или тази църква са си направили труда и са търсили Господа и са влезли в едно по-дълбоко ниво на взаимоотношение. Едно по-дълбоко ниво на помазание и на вяра. И при тях нещата се случват. Небето е отворено. На другите места небето е запушено. Викът обаче стига до тавана и пада долу. Да, за обикновените неща има отговор. Обаче за неща, които изискват повече сила, няма отговор. Няма ги тия взаимоотношения. Няма го това помазание. Ето това е, което аз вярвам, че е нужно днес на Божий човек. Погледнете, скъпи хора. Пророк Елисей, 4 Царе, 6 глава. Един пророк е цяла армия. Един човек цяла армия. Започва 6 глава така. Учениците му казват, дай да си направим, учителю, дай да си направим ново жилище. Добре, ела с нас, идвам. Почнаха да секат дърветата, на единия му падна желязото във водата. Ай, учителю, назаем го бях взел, какво ще правим? Господарю, взе го назаем, какво ще правим? Къде падна? Там. Той отсича едно парченце дърво, хвърля го във водата и желязото се вдига. И почва желязото да плува над водата. Как става това нещо? Ще кажеш, това е приказка. Не. И това е под закона. Желязото изплувало. Предполагам, че дървото е потънало. Но желязото изплувало.
Вземи го желязото и това е. Колко време ти трябва да дигнеш едно желязо над водата? А на него просто му трябва 1 секунда, защото той е на друго ниво. След това царя на Сирия решава да воюва срещу Израел и всеки път, когато реши нещо да прави и каже на своите слуги, разположете там армията, пророк Елисей казва на царя на Израел, там ще бъдат армиите и всеки път царя на Израел се избавя, израелската армия. Какво ще кажете пък за това? Такова пророческо откровение, че знае плановете на врага. Ако не знаеш плановете на врага, рискуваш да бъдеш нападнат, когато не очакваш, да бъдеш изненадан и да бъдеш победен. Да бъдеш нападнат, когато си слаб. Обаче Господ го предупреждава. Вижте какви взаимоотношения с Господа. И даже един от слугите каза на сирийския цар, пророка, който е в Израел, казва на царя, тайните, които говориш в спалнята си. В спалнята си. Ангел от Господа явно предава информацията на Елисей. Елисей е бил запознат изцяло с живота на сирийския цар. Нямало е нищо скрито за него. И когато сирийският цар разбира това нещо, си казва, на мен проблема не ми е царя на Израел, не ми е израелската армия, на мен проблема ми е един човек. Ако го няма този човек, аз побеждавам. Аз съм по-силен от Израел. Един човек му е проблема. И той казва, изпратете голяма войска и го хванете този. Искам да го хванете. Отиват в Дотан, заобикалят града, огромна армия и на сутринта се събужда слугата на Елисей, асистента му. Събужда се сутринта, тъкмо да се опъне и да казва, Господарю! Каква войска ни е заобиколила? Направо погиваме. Той е просто изпълнен с вяра. Разбирате ли? Слугата на Елисей. Такава вяра. И тогава Елисей се събужда и веднага, обаче Елисей се събужда, но веднага се молитва. Господи, отвори му очите, за да види, че тия, които са от към нас, са повече и са по-силни от ние, които са от към тях. И Господ му отваря очите и той вижда. Огнена армия, огнени конници, огнени колесници. Около Елисей, не около града. Вражеската армия беше около града, но армията около Елисей. Добре. Този Елисей е един човек и около него цяла армия. Помните в Библията, в Евангелието имаше един път, който имаше един легион в себе си, ама демоничен легион. А пък Елисей с цяла ангелска армия около себе си. Такава сила, такова откровение, старозаветен пророк. И какво казва Елисей? Става от сън Елисей, пие едно кафе и казва, Господи, нека тая цялата армия да ослепее. Една армия, не един човек, една армия. Сигурно и коленете са ослепели. Представете си това нещо. Цялата армия ослепява, той отива и казва, елате сега да ви заведа, където трябва да ви заведа при царя. Какво идвате вие при мен? Аз да не съм политик тук. И ги завежда в Самария, там при царя. Завежда ги и казва, ето ги вика, тези твои са. Първи. И царя казва, добре, какво да правя сега? Вика, да ги избие ли? Абе, вика, може ли такова нещо да ги избиеш? Бе, погледни ги, че те са пленници. Как ще ги избиваш? Служи им, вика, да хапнат и готово. И ги изпрати по живо, по здраво да си ходят. Те са вече победени. Нито войска трябва, нито оръжие трябва, нищо не трябва. Трябва Божия пророк. Трябва качествено служение. Това е. Божия пророк беше достатъчен. Цяла армия. И той се помолва и казва, Господи, отвори им сега очите. Отвори им очите. Те гледат, ние сме в Самария. Елате сега, момчета, седнете, хапнете, тук шкембенце сме направили.
Нали? Сядат, хапват хората и ги изпращат обратно. И се казва, от тогава нататък сирийците не посмяха да влязат. Представете си каква победа, какъв триумф, без да дигнат оръжие, без нищо. Само един пророк, помазан. Обаче този пророк какво каза? Какво каза този пророк? Върви подир Илия и не се отдръпва. Илия казва, стой тук, Елисей. Стой тук, Елисей. Във Ветил. Остани тук във Ветил. Той казва, няма да остана. Няма да те оставя. Отива след Ветил, в къде беше? В Галгала. Стой тук. Няма да остана тук. После стигат до Ерихон. Остани тук. Няма да остана тук. Накрая стигат до река Йордан. Хваща Илия кожуха си, удря реката Йордан, тя се разделя на 2 части. Преминава Илия по сухо заедно с Елисей и казва, добре де, айде се. Видях, че няма да му оставиш. Кажи какво искаш. Какво искаш да ти дам? Че трябва да си ходя. Кажи какво искаш да ти дам. И Елисей казва, само едно нещо. Искам духът и то двойно. Double portion. Искам. Едно нещо искам. Не случайно ще стават тия неща чрез него. И в един момент Илия си заминава, единственото, което остава е кожуха. Илия заминава на небето. Без не е умрял. Обаче кожуха пада, не може да замине с кожуха. Кожуха какво е помазанието? Помазанието тук ни е нужно на земята. Служението тук ни е нужно на земята. Горе не знам какво ще бъде. Но тук остава кожуха. И Илия и Елисей хващат този кожух. Веднага. Това вика ми трябва на мене. Това е образ на духът му. Това е облеклото му, това е помазанието, това е служението, което носи. Взех го в ръцете си, отиде при река Йордан и вика, айде сега да пробваме да видим какво сме направили. Дали взехме нещо или не взехме. И хващата кожуха удря и казва, де Господ Бог на Илия. И водата се разделя на две и той минава. И знаете ли какво става? Пророческите ученици. Илия е имал и други пророчески ученици. Ама никой не е като Елисей. Учили се и нищо не са научили. Защото никъде не четеме за тях. Въпреки, че те пророкуваха, че Илия ще си отиде. Но Елисей свърши работа. Елисей остана в Библията. Защото беше жаден за духа на Бога. Той наистина беше жаден и искаше. И вижте другите пророчески ученици. Казват, духа на Илия остана на Елисей. Духа на Илия остана на Елисей. Той каза тихо, спокойно. Обаче те казват, Господарю, нека да отидем, казва, да потърсим Илия, да не би духа да го е хвърлил на някое бърдо, на някой хълм. И така, Елисей казва, не дейте. Няма смисъл да го търсите, замина си. Абе не, може да го е захвърлил някъде духа, нали взел го тук, захвърлил го някъде. Абе не дейте. Обаче те, понеже настояват, на мен прави впечатление Елисей. Елисей ми прави впечатление, че като искат много от него, той просто се засрамва, става му неудобно и каза, айде, идете. Отидоха 3 дена търсиха, не можаха да намерят. Връщат се, казват, не можаха да го намерим. А какво има да го търсите? Вие не видяхте ли, че това, което ви трябва е върху мене, казва Елисей. Той не им го казва, той го има в предвид. Значи, Илия си замина, но помазанието къде? Духа остана върху Елисей. Няма значение дали е Илия или Елисей, важно е кой е върху тях. Както нямаше значение какво беше магарето, с което Исус влезе. Мерцедес ли се казва или каква марка е магарето, с което Исус влезе в Иерусалим. Важното е обаче кой седи на магарето. Значи ти и аз сме като това магаре. Може да си всякакво магаре, отдърпано магаре, може да си малко магаре, голямо магаре. Каквото искаш магаре може да си. Важно е кой седи върху тебе. Ако върху тебе седи царя, всички ще ти постилат отпред. Килими, палмови листа, всичко ще се постила пред теб. Това е положението.
Те го постилат не защото магарето има много хубави зъби или много хубави очи, нали? Гримирано магаре. Не, те постилат заради царя, който е върху магарето. Така че ако ние носим царя върху себе си, искам да ви кажа, че много неща ще се променят. Така. За какво го говорихме това? И аз не знам за какво беше, но... За трите вида молитви. Да. Искане, търсене и последното е хлопане. Хлопане, точно така. Браво. Ето виж хората. Люси добре се слуша. Шестица. Прави 16 рекорди чудеса в Библията, Илия само 8. Значи, Елисей прави 2 пъти повече чудеса в Библията от Илия, double portion. Нали? Значи, виждате ли какво става? Обаче, това, което аз исках да покажа, че това е само един човек. Един човек, колко неща извърши. Ами, вижте, Бог толкова възлюби този свят, че изпрати какво? Не изпрати армия, не изпрати борд на директорите, не изпрати деноминация, изпрати какво? Една личност. Сина си. Един син изпрати на земята и направо обърна земята нагоре с главата. Не изпрати цяла армия тук. Гедеон имаше голяма армия, обаче Господ каза, не искам така. Искам с малко. За да не е чрез сила, да не е чрез мощ, да не е чрез войска, а да е чрез духът ми. Така че няма какво се боиме. Обаче, какви са ни взаимоотношенията с Бог? Защото аз не съм ви го казал това до сега, обаче помазанието на Святия Дух е взаимоотношение. То не е действие, не е работа да се върши. Взаимоотношенията с Бога са всъщност помазанието на Святия Дух. Бог беше с него. Това е. Затова искам да ви кажа, че много неща могат да станат, обаче ние имаме нужда в молитва и в Словото да промениме взаимоотношенията си с Бога. И помазанието на Святия Дух, което е върху нас, чрез него Бог установява царството си на земята. Тоест, той царува на земята. Защото се казва да дойде какво? Царството ти. Да бъде волята ти. Както е на небето, така и на земята. Това означава, че те не са по този начин. Обаче, когато ние се молиме с вяра, това наистина се случва. И за това се събираме, за да се установи волята на Бога около нас. И вижте колко интересно е. Значи, всеки един, общо взето, има някакви проблеми, вътрешни проблеми. Особено в последните години започнах да разбирам колко много християни имат и колко много вътрешни проблеми имат. Освен невярващите. Дори християните. Вътрешни, сериозни проблеми. Проблеми с грехове, проблеми с слабости, с немощи, с какво ли не. Защото хората си изливат сърцата и искат някой да им помогне. И аз съм в началото много се изненадвах, защото аз не съм очаквал, може ли християнин да има такъв проблем. Аз съм се чудил как е възможно това нещо да се случи. Съвсем друга ми е представата за християнина. И за един път аз виждам християни, които не се различават много от хората в света. И обаче, какво искам да ви кажа? Това какво означава? Че в тези християни има области, над които, области в живота им, където не царува Христос, а където царува Сатана. Области на тъмнина в живота им, области на тъмнина в сърцето им, в ума им, в емоциите, в волята, в тялото, царува не Христос. И после казват хората, ама как вика новороден християнин ще има нужда от освобождение? Ами първо, това, което ние наричаме новороден, не е непременно това, което Бог нарича новороден. Днес повечето се смята, че ако човек излезне и изповяда молитвата, нали, Господи, прости ми и измий ме с кръвта си и така нататък, че човек е новороден. Обаче,
Някой го е натиснал да изповяда тая молитва, ама той не го е направил чрез вяра, не го е направил от сърце. Това е гаранцията, че е новороден. Вяра плюс молитва и изповед тогава дава резултат. Първото е това, значи има разлика между това, което ние наричаме новороден и това, което Бог нарича новороден. Не може човек да е новороден и да е същия. Не може в едно семейство бебе да се е родило и да няма промяна в семейството. Всички разбират. Абе, какво стана с този човек? Този човек нещо стана с него. Някой ще кажат, той се побърка. Други ще кажат, по-добър стана. Но нещо е станало. Срещнал се с голям камион. Големия камион го е ударил и като го видят хората казват, абе, какво стана с тебе? Много си се променил. Така. И другото нещо, което е, когато човек се новороди, се новоражда духа, обаче душата му, емоциите, ума му, чувствата, волята, те не са се променили. Те трябва да се обновят, трябва да се освободят и трябва да се осветят. Това вече е друго нещо. Така че има християни с затъмнения в определени области от живота. Но когато започне помазанието на Святия Дух да идва в живота ти, помазанието разрушава хомота на Сатана. И където е Господния Дух, там е свобода, там идва свобода. И постепенно, както пастира спомена, малко по малко, little by little, нали, започва освобождение. Започват територии, които са били владяни от врага, да бъдат владяни от Господа. Аз също може да се получи обратното. Ако човек се отдръпва от Бога, територия, която е била спечелена за Бога, може да бъде изгубена. Има някои хора, които, примерно, са дошли при Господа. Ще дам един съвсем типичен външен пример. Човек е повярвал, тръгнал е с Господа и така нататък, спрял е да пуши, спрял е да пие. Обаче е под атака на Сатана. В резултат на това губи тия в този фронт и почва да пие, почва да пуши. Това са най-елементарни примери. Нали? Външни проявления. Значи, този фронт е изгубен. Той не е случайно изгубен. Тая област е завладяна от Сатана вече. Ама той е новороден. Новороден обаче го манипулира и го контролира дух. Това е положението. Но когато помазанието започне да действа в нас, вижте, помазанието действа в нас, духът е в нас, от утробата ни ще потекат реки от жива вода. Духът ни е даден да работи в нас, чрез молитва Бог работи в нас. И като започне да работи духа на Бога в нас, той започва да ни очиства, да ни освещава, започва да ни прави силни. И постепенно области, които са били владяни от врага, започват да биват освобождавани. И човекът започва да живее в победа. И не само това, но това помазание, което работи в тебе, извоюва победата в тебе, е като един, да кажа, представи си го като един кръг, да речеме. То започва да расте, да расте, да расте и в един момент вече излиза от тебе. И започва този кръг да излиза извън тебе и започва да докосва и хора, които са около тебе. Вижте, примерно, един Петър върви. Върви по пазара, сянката му изцелява болните. Какво означава това? Не само победа в него, но победа извън него вече. Има около него една област, в която духът на Бога царува, както Исус казва в Матей 12:28. Ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, Божието царство е дошло върху вас. Виждате ли, Божия дух докарва царството. Божия дух, като действа, идва царството на Бога. Така, значи Божия дух действа и царството на Бога идва върху тях. Изцеление, идва освобождение. Павел започва да взима дрехи от тялото му, дават болните и болестите си отиват, нечисти духове бягат. Отново, това помазание не само в него, то започва да излиза извън него и започва да влияе до такава степен, че в един момент вече служител, примерно, ето да речем една Кетрин Кулман, се е движила в такова помазание, че когато хората са идвали на служба
в сградата в Питсбърг, където е правила службите, първо са стояли по няколко дена отпред, пред самата сграда, да чакат да влязат вътре. Един път, като са влизали, тя питала, нали, колко дълго ме чакахте? И каза, кой ме е чакал най-дълго? И изведнъж излиза едно семейство, което 3 денонощи е стояло отпред да чака Кетрин Кулман да дойде за службата. И казва, заповядайте, елате на сцената. И те тръгват към сцената, но не могат да се качат, защото вятър като че ли духа срещу тях и не могат да се качат на сцената. Това е помазанието, няма вентилатори да ви. Помазанието като вятър идва и ги духа и то се вижда. Но хората са идвали на службите, сядат по местата си преди да започне службата, часове преди това. И докато си стоят по местата, почват да получават изцеление. Още преди Кетрин да е дошла в сградата, още преди да е започнала да говори и преди да е почнала да проповядва и да слуши. Вече Святия Дух е на това място. Такова надвиване в духа, такова разчупване в духа, че дори докато седят в самата сграда, хората получават изцеление. А пък едно прекрасно свидетелство има, вие можете да го гледате, да го четете. Има такива книги, например, Nothing is impossible with God, нали? Има една, няма нищо невъзможно с Бога или за Бога. Едно семейство, възрастни хора с артрити, жената с артрит по ръцете, мъжът с артрит по колената, нещо такова беше, в автобуса и се безпокоят какво ли ще стане, ще ни цели ли Господ. Болки, не могат да мръднат. И стюардесата, която е обучена в служението, казва, не дейте да се напрягате. Им казва, спокойно, отпуснете се, вика, на столовете си и оставете Святия Дух да ви послуши. И те я послушват, отпускат се на столовете си и заспиват. И когато се събуждат, жената вижда, че си кръстосала ръцете и казва, това нещо не може да бъде, аз никога не мога от такива болки в ръцете. А пък мъжа и си кръстосал крака. И двамата изцелени, без да разберат кога е станал в автобуса на път от Канада към Щатите. Докато отидат на службата. Какво е това, приятели? Това е помазанието на Святия Дух. И то не само е действало в нея, то е действало чрез нея, то е действало и на голям радиус или диаметър е действало. Ето тук сме в Англия в момента. Казват за Джон Уесли. За Джон Уесли казват, че когато той, нали, на кон е ходил да евангелизира на кон, скромен човек, не го пускат да проповядва в църквите както трябва. Той казва, като не ме пускате в църквите, аз ще изляза навънка на миньорите да им говоря. Проповядва по улиците, направил 10 000 групи от по 10 човека, 100 000 души с един кон. Какво основаване на църкви? Ама християни. Променило се обществото направо по това време. И казва, че той, като е влизал в някоя област, само с коня си влиза в областта и хората чувстват присъствието на Святия Дух и почват да плачат и да се покаят преди още да си отвори устата да говори. Представете си за какво става въпрос. Смит Уигълсворт влиза във влака, сяда се на място, един човек сяда срещу него и Смит Уигълсворт се стои просто, нищо не прави, нали? Стои си и човека, както така си стои и го казва: Господине, не мога повече да търпя това. Вие постоянно ме обвинявате за моите грехове. И той каза: така ли? Ами май не съм аз, казва, Господ те обвинява за греха ти. Я веднага да падаш тук на колене, грешник такъв. И направо на колене покайва се, изповядва се и се спасява там в това. А той нито една дума не му казва. Но такова помазание, такова присъствие. Един канадски евангелизатор отишъл в Англия и Смит Уигълсворт го нямал в къщи и го сложили да спи в неговото легло, нали? Защото го няма Смит Уигълсворт, да използват леглото. И този евангелизатор казва, като легнах, вика, в това легло, то, вика, се едно бях на небето цяла нощ. А само легнал в леглото му, разбирате ли, нито се моли за него, нито нищо. И такова присъствие на Святия Дух. Вижте, има нещо. Има нещо.
Има нещо осезаемо в Святия Дух. Има нещо осезаемо. Ние трябва да стигнем до това. Това е сила. Помните ли Исус? Върви си и една жена се докосва до края на дрехата му. Като си казва само да се докосна, ще оздравея. Ма тя си го казва на ум. Тя не го казва на никой, защото да не я убият с камъни, нали? Че има кръвотечение. И решава си вземе изцелението и ще си отиде. Обаче, като се докосва, се едно бръква в контакта. Изведнъж сила от Бога влиза в нея и тя чувства тази сила и чувства как кръвотечението спира. Исус пък чувства, че сила излиза от него. Исус зърта, кой се допря до мен? И всички казват, какво говориш, бе, Господи, учителю? Всичките притискат, тук ти питаш кой се докосва. Но те го притискат, ама го притискат по плът, а тя го притисна с вяра. И получи изцелението си. И тази жена, като видя, че няма да може да се открие, падна пред него и изповяда, призна си, изповяда и отдаде славата на Бога. Но какво искам да ви го кажа? Едно докосване и каква реална сила излезе. Тук не става въпрос, примерно, ако бръкнеш в контакта, нали, трябва да бъркате по контактите. Аз като малък съм бъркал. Значи имаше един период от време, в който нямаше детска градина и трябваше да тръгвам на училище, нали, имаше 2-3 месеца време, в което трябваше да си стоя сам вкъщи, майка ми на работа през деня, но оставяше вкъщи, даваше ми книжки да чета. И аз цял ден се чудя какво да правя вкъщи, малък съм бил. И мъничко такова потренце. И съм си застанал и си мисля така и си бъркам в контакта с пръщ. Бъркам в контакта и си мисля нещо. Обаче бях върху балатон, това може и да ме е спасило, не знам, защото там имаше балатон, нали? Да, и както си бъркам в контакта, ви казвам, не знам дали сте ги виждали тия машини, дето правят асфалта. Виждали ли сте? Все едно с такава машина ме часнаха отгоре, разбираш ли? Като се разтресоха и така. Разтресох се, така се разтресох, такава сила ме блъсна. Няколко пъти все едно с тая машина по главата ме удряха отгоре. И от тогава не съм бъркал по контакти. Бях малък. Не съм бъркал по контактите, но разбрах, че има сила. Същото нещо е и с Божията сила. Тя е подобна. Това не е просто приказки. Има реална сила. И тази жена е усетила тази сила, как излиза от тялото му и влиза в нейното тяло. Тази сила трябва да стигнем до нея. Трябва да се докоснем до нея. Но тази сила е скрита в Святия Дух. Не можеш да стигнеш до нея, ако не стигнеш до Святия Дух. Обърнете внимание на 2 Коринтияни, 13 глава, 14 стих. Казва се благодатта на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца и общението на или със Святия Дух да бъде с всички вас. Тук имаме Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Бог Отец е характерен с любовта. Бог толкова възлюби света. Бащината любов, нали? Бог Отец има любов, обаче тази любов, за да дойде до нас, трябва да мине по канал, по пътя. И пътя е Исус. Благодатта на Господа Исуса Христа е необходима, за да може любовта да дойде до нас. Но благодатта е нужна, но ни трябва и общението. Общението със Святия Дух, защото любовта и благодатта идват до нас посредством общението със Святия Дух. Ако го няма общението със Святия Дух, не можем да преживеем истински, да изпитаме истински помазанието, присъствието, силата на Святия Дух. Така че Святия Дух, който е тук днес на земята, ние трябва да го срещнем. Ние трябва да го опознаем. Можете ли да си представите, че Исус, преди да замине, остави утешител, остави помощник, остави учител, остави водач, остави оня, който да бъде нашата сила. Нали? Той го остави тук, обаче днес ние знаем на теория, може би, обаче на практика, колко го познаваме. На практика колко го познаваме. Колко познаваме това общение. Ето Кетрин Кулман казва, аз не мога да живея без това общение със Святия Дух.
Тя казва, аз не мога да живея без това общение със Святия Дух. И другото, което тя казва, на една от службите, не дейте да наскърбявате Святия Дух. То е най-скъпоценното нещо, което аз притежавам. То не, че го притежава, но въпросът е, което имам. Това е най-скъпоценното нещо, което имам. Начина, по който се изказва, начина, по който говори, се вижда, че това са взаимоотношения. И заповедите, основните двете на Господа не са прави това или не прави, защото повечето хора, да ви кажа, много кореспонденция получавам, много въпроси, много молитвени нужди. И хората, наистина виждам, че много хора не разбират за какво става въпрос. Ходят по църкви и не разбират за какво става въпрос. Брат, един редовен въпрос. Има ли право човек, който не е ръкоположен, да дава Господна вечеря или не? Брат, има ли право човек, който няма водно кръщение, да прави това? Има ли право човек, който там за женитбите, не знам, все едни и същи въпроси, и да ви кажа, това са въпроси, които 20 години ми ги задават. И продължават едни и същи въпроси, като че няма напредък. Това е духовно заслепяване. Разбирате? Това не е имам ли право или нямам право. Това не е духовно разбиране. Тук е нужно опознаване на Бога. Да възлюбиш Господа твоя Бог. С цялото си сърце, цялата си душа, всички си, всичката си сила. Да възлюбиш Господа. Да изградиш отношения с Него. Не просто имам ли право, нямам ли право. Хората живеят под закона. Християнство под закона. Не християнство, християнство като взаимоотношение. Християнството е взаимоотношение между нас и Бога. Това нещо, ако не го разбереме, и това, което забелязвам, зависимост, примерно, от църквите, зависимост от ученията, различен Исус. На едно място един Исус се проповядва, на друго друг Исус, на трето трети Исус. На едно място Исус се смее, на друго място Исус не се смее. На едно място изцелява, на друго място разболява. На трето място освобождава, на четвърто място не ще да освобождава. Нали? Просто е абсолютно различен Исус се проповядва. Неразбиране, непознаване на Господа Исуса. А това е най-основното. Господ казва, аз не искам жертви, искам Бог, познание. Познаване на Бога, да тръгнем наистина да го познаем. И когато се срещнат двама души, които познават Бога, това е различно. Много е различно. Например, ако някой е слушал, аз ще ви кажа една такава приказка, на една жена и починал мъжа, и тя много го обичала и извикал един художник и казал, искам да нарисуваш един портрет на мъжа ми, че няма никаква снимка негова. Аз ще ти казвам какъв беше и ти ще го рисуваш. И седнал той да рисува и тя казва, мъжа ми е такъв, с мустачки, това и той рисува, тя казва какъв е мъжа. И накрая като свършва, казва, ето готов е мъжът ти. Тя поглежда и казва, леле мъжо, 2 седмици от как си починал, колко си се изменил. Разбираш? Защо? Защото той не го познава, не го е виждал никога. По приказки. И днес повечето са така, каквото са чули. Обаче Йов казва, бях слушал за тебе със слушането на ухото си, но сега очите ми те видях. Обаче, когато двама души видят един и същи човек и след това го срещат, ето го, Славчо. Просто така ми дойде думата. И другия, да бе, точно той е. Ама, прилича ли на него да даде? Да бе, той е. Защо? Те го познават. Разбираш ли? Ето, така Божите хора се разпознават. Понякога е много трудно. И аз с това, аз не знам колко стана часа. И 15, значи вече сме на път да приключваме. Понякога, да ви кажа, е много трудно да се общува с хора, така наречените религиозни хора. Защото просто имат такива здрави капаци на главите си, че от тяхната си доктрина не могат да излязат и просто не може да се общува нормално.
И отново ще цитирам Кетрин Кулман. Тя казва да си християнин, това означава човек да може да се разбере лесно с тебе. Представяш ли си? Не, това е един показател. Да си християнин значи човек да може да се разбере лесно с тебе. Ама колко такива има? Понякога е много трудно се разбереш. А трябва да бъдем наистина разбрани. Библията казва да бъдем разбрани, да можем лесно да се разбираме едни с други. И да се обичаме. И аз просто... За хлопането нещо ще кажеш ли само? За кое? За хлопането. Две-три думи. Това е много далече. Изобщо ние още не сме минали... Аз изобщо не го минах материал, за съжаление. Материала ще го направя по интернет. По интернет ще го направя, защото... Да се помолим сега. Да, защото няма да може. Няма да може. Хлопането, това е най-дълбоката част, дето трябва да минем през други